Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието на епизода, днес ще си вземем домашен любимец, а именно куче. За какво може да го използваме, дали ще изпълнява команди, как ще го кръстим, предстои да разберем. Разбира се, ако желаете още епизоди на GTA 5 и някакви модове, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Част така, доколкото виждам, ни остават 12100 и няколко човека до 500 000. А разбира се, много голяма част от вас още не са се абонирали и ще ядете бой, ей! Още нещо, което предполагам ви вълнува, тази вечер ще бъда на живо в Twitch и ще играем GTA 5 Roleplay. Ава, батка! Кажи, батко! Аз стане работите, бе! Линк към профилът ми може да откриете долу в описанието. По-късно може и да поиграем малко състезания и нещо друго. И така хем ще може да ме гледате на живо, хем ако имате играта да се позабавлявате с мен. А сега, нека отидем и да видим какво куче ще си купим. Аз ако не се лъжа, вече съм си купувал куче в GTA преди доста време. Но на този мод само тази година са му направили два апдейта. Така че, нека видим, мале, какъв дъжд сам. То кучето ще се удави горкичкото. Да, точно от Санди трябва да отидем да го вземем, добре. Между другото, ако се чудите защо в дясно ми се показва километраж и дори скоростите, това е защото съм с мод за влана и педалите, просто в момента не съм ги включил. Така колите се движат по принцип по-реалистично. Мале, как ли ще реагират вкъщи, когато докарам едно кученце? Дано са добавили и други породи. По принцип не знам дали могат да добавят къстъм кучета, но би било яко. Майко мила, как превърта. Как пък хванах точно такова време, не мога да повярвам. Опа! Стана ден. Спря да вали, каква магия само. Аз съм истински магиосник. Къде караш, бе, жена? И така... Ето, че пристигнахме. Мале, надявам се да не са много скъпи. Идваме тук, ето го магазинът за животни. Паркираме. Малко криво, ама нищо. И така, да видим. Бум! Ехо! Отваряйте веднага! И така, този господин излиза и ми представя куче, което мога да взема. Като първото е хъски. Леле, това имам балхи, край, не е за мене. Имаме Чоп! Чоп! Той май е дух. А, ето го. Здрасти, Чоп. Е, такова вече сте виждали. Ротвайлерче. И това също е ротвайлер. Да. Това е по-различно. Малко ми изглежда на улично обаче. Не, че го съдя. Стига, бе. Има ретривър. И това имам бълхи, боже господи, как се грижите за тези кучета? Ами по принцип, най-много ме кеви да си взема хъскито. Обаче нека вземем нещо различно и да бъде ето това. Мога да му изберат цвят? Ти е баваш ли се? О, не! Ай, това е същия цвят. Ехо? Може би малко стана по-розово? О, кафяво! Въй! Не, определено няма да бъде кафяво. Бяло. Бяло е доста добре. Бяло е идеално. Така. Бум! 2500! Виж го! То се зарадва! Взимам те, малък чочко! Вече си мой! Така... Как да те кръстим? Не знам дали си мъжко. Или женско. Ай, мъжко си. Виждам ти боцката. И не знам защо, много ми допада името Бауи. Така че... Със силата ми даден от Господ и този голфстик, те кръщавам Бауи. А сега Бауи, ела с мен. Казах, ела с мен. Насам. Всъщност другото насам. Не, къде тръгна? Бауи, върни се веднага! Стой! Ох, без диска го пратих в
колибата. А къде му е колибата? В къщата ми. Супер! Когато кучето ми се прибере по-бързо от мен, а аз съм с кола. Сега трябва да отида до там да го изкарам. Е, това е. А така е като объркаш контролите. Ей, за малко да вляза с дрит в къщата ми. Остана, бе. Ох. Къде му е колибата? А, ето го, бе. Бауи! Сладур, малък! Къде бягаш от мене? Искаш ли да ти разбия главата? Така, слушай сега внимателно. Мога да те повикам. Ела тука! Ела. Бързо. Тичи! Абе, по-бързо! Искам като ти свирна, брат, направо на спринт. Ела са. Трябва да седнеш. А, така, долу. Добро, куче. Мале, как си свика ръката само. Искам да лаеш. По-силно. А, така. Дай лапа. А, браво. Добро, куче. Ела да те погана. Добре, имаме доста интересни готини команди. Уу! Hey. Мога да го вържа! Е, не! Това е най-готиното нещо, което са могли да добавят. Да си имам куче и да мога да си го разхождам на каишка. Е, кажете ми хора, това не е ли брутално? И аз дори мога да му определям посоката! Много сладко! Леле, дали такова нещо могат да вкарат в ролплея? Това би било невероятно. Мале. Не мога да спринтирам обаче докато съм с него. И не мога да си вадя оръжия и такива неща. Нека го развържем. Да си ходи свободно. Прибираме въжето. Бауи, тука. Няма да бягаш. Дали можеш? Чакайте, да върнем назад. Това ти бяха триковете. Имаме други команди. Ай, топич. Що заспа? Само, че другите команди май са тук. О, да. Могат да намерят други животни. Давай, души. Ууу, маркираха ми се на мапа. Вижте, ето тук. На долната улица. Има някакво животно. Къщата е. Какво си ти, бе? What? Е, това ако не е някакво пиле... Не знам. Влязохме малко в къщата на тази жена. А доколкото знам, би трябвало да можеш да я атакуваш. Дръж! Дръж, Бауи! Дръж! Изяш тази жена! А така, скрия там храста. Удави я! Браво бе, Бауи бе! Браво бе! Изрод такъв! Много добро кученце. 17 долара ми спечели. Трябва да убиеш още доста хора, докато избия парите от тебе. Няма да видим някой друг човек, който мога да маркирам и да видя какво мога да направя с него, освен да го убия, разбира се. Така... Абе, това куче не мога да си отвори вратата обаче. Бауи! Аре, излизай! Ай да върви веднага, бе, чочко! Ох, майко... Погледнете го колко е... Значи, ела от тука, моля ти се. Ела от тука. Бързо, тичай. Тичай, че като те гледам колко си спрява понякога. Давай. Добре. Премина портата нада. Къде има хора? А така, ще се затичаш, майко, тия изкарам убият. А, ето тук имаме хора. Така, да видим. Маркираме този човек. И може да ни го вземе. Я чакайте малко, как ще го вземе? Би трябвало да ни го докара? Уууу! А всъщност просто ни го хваща. И можем да му кажем да го пусне, ако искаме. Ама как ще стане, това не знам. Еми, това с пускането не знам как става. Може ли просто да я убие и да се знае? Никъде не видях опция да я освободи.
А! Та е много корава, бе! Ще умреш ли най-после, добре? Бая си похапна от нея. Браво, Баули! Браво! Колко пари? $19. Е, това е! Куче убиец! Баули! Ох, помислих, че те сгази тоя. Шах да го убия. Идвай! Ей, пазете ни кучето, че... Поудявам. Ауи! Ребе, маняк! И последното нещо, което мога да направя с тебе, е да оплаша тези госпожици. Давай! Ребе! Ама нещо... Така директно тая работа не върши работа май. Активира се опцията, обаче там. Ето сега не я изяде, а само я сплаши. Я чакай малко. Този ще мога ли да го засека в далечината? Или е много далеч? Ще е хубаво, ако мога отдалеч да ги уловя. А, ето! Бързо! Тичай! Не ще! Какво ще стане, ако го накарам да убие човек? Който вече е в превозно средство. Човека слезе. Тръгна да бяга. Обаче Бао и тръгна в обратна посока. Добре, това може би е бък. Напълно възможно. Между другото, това би било адски полезно, ако отида на лов. Ето тук ми дава, че има някакво животно, но... Какво направих за Бога? Абе, той влана с педалите ми е включен. Въй не знаех. Тръгнах да натискам гъста с педала. Би трябвало да мога да накарам кучето да се качи в колата. Да, точно така. Ето тъй. Бум. Охо. Я гледайте. Хе-хе-хе. Добре. Това определено е много готинко. Ай така. Взимате си кучето, отивате на лов и може да хванете някое друго животно. Между другото има мод, който е за лов точно. Искате ли другия път да добавя него, заедно с това куче да отидем на лов? Да видим колко пари ще успеем да изкараме. Като за лова, дори може да направя така, че да си включа VR-а или виртуалната реалност за хората, които не знаят какво значи VR. Онези очилата, с които влизам почти в играта. Май се размазах. Добре, че беше аутосейфа, за да ми спре засилката. И последно нещо, което искам да проверя. Дали това куче може. И дали наистина е толкова добро, колкото изглежда. Ей, ако се бях приземил като хората, би било много яко. Бауи, ще трябва да напуснем обаче превозното средство, тъй като спряхме малко както не трябва. И сега, дали ще можеш да излезеш, а? Аз май трябва да съм в колата обаче, за да те изкарам. Бауи! Братчето ми, не бой се! Ей, сега ще спасим. Дръж се! Още един удар! Спасителна акция на куче. Добре, сега може би ето оттам, ако се засиля, би трябва работата да стане. Боже мой, с какво се занимавам. Да, готово. И сега трябва да вляза в колата. И да му кажа да излезе. Камерата малко бъгва, когато му казвам да излизам. Но както и да е, Бао, ела с мен сега. Ела моето патенце. Искам да видя дали умееш да плуваш. Ако не, ще се наложи да те застрелям. То не ми дава. Ела. Ела на баня. Бао и... Без да плуваш, моето патенце. Добре. Ако ти не желаеш да плуваш, аз ще те накарам. И нали знаеш как ще стане това? Качваш се в тази кола.
и нямаш право да ми отказваш. Ареме, маняк. Добре, влезем. И сега моментът на истината. Айде да бъде на плитко. Да не е на дълбоко. Че натам е наистина дълбоко. Излез. Бум. Бауи, може да плуваш. Бауи. Бауи, моля ти се, плувай. Бауи. Оле майко, подводно куче. Ами, добре. Плуването определено е доста бъгаво. Все пак кучето излезе мокро, ако не се лъжа. Бе, средна работа. Да, мокро е, мокро е, определено е мокро. Добро, кученце. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате следващият път да ходим на лов с Бауи. Счупете тежко лайк бутона, напишете долу в коментарите дали желаете да го направя. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!